Добре, миналия път си говорихме за това, че не трябва да има теория, не за нещо друго. Теорията на мен много ми е помогнала, но лично аз много се съмнявам, ако и този курс е теория, дали е полезен. Така че, казахме, маркетинга ще бъде всъщност това нещо, което би направило фирмата успешна. И заради това говорихме за толкова много неща. Казахме, че всичко тръгва от едни бизнес нужди, след това има много конкретни маркетинг цели, които ако ги постигнете така, че да е вау, бюджетът ще е по-голям, до година вие ще имате повече отговорности, по-голям екип, казах ви за конкретни клиенти, Toyota, Medix, Yuvo, Easy Credit, това са компании, които и стартъпи като Escrel, GoIO, които увеличават, отвояват бюджетите на база, дигиталните, на база на резултати, които постигат. И казахме, че винаги трябва да отчитаме и организационните умения. И минахме през това нещо. Предполагам, че не ви ентусиазира особено този подход. Ще направим следното нещо. Ще ви кажа колко сте яки и за това, че всъщност най-сложното нещо, което е онбординга на курса и нещото, което е, помните какво ви казах за Coursera и Udemy и останалите, нали? 90% от курсовете не се започват. И то има причини. И както в дигиталния маркетинг, както в целия маркетинг, всъщност този, на когото му е важно, той трябва да управлява този процес. В този случай, това, което направих, сложих, помните нещо, което ви казах, специфика, опитваме нашата агенция да го правим като акцент, но всъщност той целият диджитал е за това, за сигналите. Стига да може да направим нещо, което е важно за нас и да видим сигнал, който е значим за нас, нещата се получават. Така че тези от вас, които отвориха линковете в презентациите, може би сте видяли, че те са в Google линкове. Съответно, към преди един час имаме какво се е случило. Може да видите... Опа, нещо скочи. Добре, след малко ще ви кажа къде повече е кликано. Но най-важното нещо, както казахме, е да имате цели. Тоест, каквото и да говорят днес, да пропуснете една лекция, няма значение. Стига да имате ясни цели, да почнете да си записвате подобно на Ваня, на Биляна нещата и да се опитвате да ги прилагате, ще ви е полезно. Едно нещо, две неща, три неща. Така. Тук съм ви извадил в коя област не сте добри. Предполагам, че ви е супер интересно. Другите може би ги знаете. SEO, Content, CEO. Молбата ми в резултат на този курс да не казвате CEO. CEO е управителя на фирмата, супер яко е. Пожелавам ви да сте CEO, но не дейте да го казвате. Добре, може да видите, че има Facebook маркетинг, имейл маркетинг, много неща, за които ще говорим. Това, което много ме радва имахме на обяд 19 души, които бяха попълнили за стойностното предложение на компанията. Защо ви го показвам? Защото тази лекция ще бъде за това. Стойностно бизнес модел и стойностно предложение. Първият отговор ми е любим. Пределно ясно, че всяка компания трябва да има качествено стойностно предложение, да потребители и така нататък. Точно това, което пише в моите учебници, точно това, което вероятно сте слушали в курсовете по маркетинг. И когато отидете да говорите с ваш партньор, шеф, работодател, съинвеститор, няма да се очарова, като почнете да казвате, че предложението трябва да улеснява живота, да улеснява клиента във всеки един аспект, цена, усилия и така нататък. Тоест, целта на този курс е да влезете в огромен детайл. Тази лекция ще говорим за бизнес модел и за стойностно предложение в детайл, в който е actionable. Тоест, както ви казах, половината от хората купуват имоти, ново строителство, защото са от квартала. Тоест, знаем какви са тези таргет потребители, знаем каква стойност ние им носим, знаем какви болки имат, знаем какви ползи може да им донесем и работим за това. И може да разберем дали се е получило. Добре, надолу може да видите супер конкретни цели. 100% увеличение на трафика, 100% увеличение на конверсията. Това беше стойностното предложение, нали? Заради това ги говорим тези неща. Тоест това е супер конкретна цел, която ще дойде някъде нататък, само че тя ще дойде от това, че ще дойдат не 100 души, за които
някой просто е платил. Разбрах, че все още има агенции, които предлагат нещо, което му казват перформанс модел и казват, аз ще ти докарам такъв трафик на сайта с цена на клик еди колко. Чакай да ти правиш перформанс, вкарваш хора, които са по пътеката с ясните канали или правиш горница за сметка на някой, който не е в темата въобще как се прави това. Преди 3 години се случваше, учудих се, че сега се случва. Надявам се, благодарение на вас, такива неща да не се случват. Това тук не е стойностно предложение, затова го казваме и затова го скриншотнем. Следващото нещо е таргет потребители. Трябва да се обособи профила на най-големия процент от потребителите. Много ви благодаря за това. Точно за това става дума. Повечето от вас са вероятно на началото на този курс на това ниво. Или може би сте в нивото на детайл. Таргет потребителят, имаме 3 групи. Мария на 45 години, има деца, дом, кариера. Няма значение на кое от двете нива сте. Въпросът е, че от вас зависи дали ще надградите. Ако в момента сте на нивото всяко домакинство, няма да може, ако на края на курса пак мислите, че таргетирате всяко едно домакинство. Погребални услуги да предлагате, вероятно имате някакъв район, в който ги таргетирате. Имате някакви таргет потребители. Да предлагате писане на дипломни работи вместо други хора, за съжаление има такъв бизнес, пак имате някакви таргет потребители. Идеята е, че някой от вас е супер напред в нещата, знае как се прави buyer persona, супер добре го е направил, друг е точно на това ниво, в което всъщност тази лекция ще му е много полезна. И затова ви показвам, за да видите. Ако мислите, че сте много добри в нещо, изберете как да станете още по-добри, затова има ниво Basic и Pro, или алтернативно, просто опитайте се да направите нещо за друг бизнес или за някоя неправителствена организация. Така, и тук вече има неща, които хората реално ще тестват и ще приложат. Както казахме, всъщност единствено ако ги тествате нещата, ще почнете да ги прилагате. Най-много кликове има, можете да ви познаете къде? Видеото в YouTube стана много бързо вайрал, но аз не съм правил гуглите за него. Най-много кликове, 427 е на формата, което е вау. Формата за цели. Тоест ми се получи. Да, аз имам цел, нали? Имам таргет потребители и знам кое е сложно при таргет потребителите. Някой беше попитал, какво е това домашно, ние тия неща не сме ги учили. Да, идеята е да ги направите докъдето можете. Ако имате време и желание, направете още малко. Да, определено, аз направих, това ми беше важно, това ми е критерий, начин за успех, това е моят начин да ви кажа, ето заслужава си, вижте другите какво правят. Другият клик беше на едно от видеята, на кое? На първото. След това главоломно падат кликовете на това. Това е също инсайт, който трябва да отчетем. Ако не го отчетем, другия път пак ще ви сложат 3 видеа едно след друго, нали? Нищо, че... Само, че да кажа, говорите за видеото в групата, нали? Не, говоря в презентацията, отдолу с видеята, скриншотовете имат линкчета. Защото вие като пуснахте тези ресурси в Facebook групата, от коментарите, от другите постове, те се дръпнаха надолу изобщо, докато ги намери човек. Да, един от минусите на Facebook групите. Но мислите пък, че ви хареса Facebook групата като начин за комуникация. Иван преди малко каза, леле, супер добре се получи. Да, неочаквано. И това е едно от другите неща, само секунда, и това е едно от другите неща, заради което го направихме. Това показва, че това е различен курс от тези масовите, в които качвате си и приключват нещата. Там е живо. Там има хора, които казаха, супер, яко, благодаря за приема. Има хора, които качиха Google дигитален гараж. За много от вас това е супер бейсик, за някой това е супер готин ресурс. Някой си беше поиграл да извади за бизнес модел, беше намерил една от най-яките и структурирани статии на Harvard Business Review. Това прави курса жив. Така че и това беше нещо, което направихме. Отначало трябваше да реша как да го продам на Иван, беше леко скептичен, мисля, че в момента видяха, че се случват и даже името на групата смениха от софтуни, защото аз бях сбъркал, сигурно някой от вас сте видяли и така.
Добре. Това е другото, което имаше страшно много кликове. И това е... Не. Това е нещо, което нарочно сложих на първо място и това са дигиталните кейстарите за 2016. Със сигурност ми се получи. 159 клика преди 4 часа, добре е било. Има един мой вътре. Всичко друго явно е на хора като вас. Добре, убедих ви, че всъщност концепциите са приложими за всичко. Няма значение какво правите. Надявам се. Така, за групата, това беше по обяд. 500, не знам си колко мембера, сега сигурно са много повече. Добре, сега супер кратък рекеп. Защо го правя? Защото аз ви казах, че аз като лектор се обучавам. Надявам се повечето преподаватели да се обучават. Един от най-яките лектори, на които аз съм бил, винаги започваше своите лекции с кратък рекеп на предните неща. Това е начина да настроиш хората, да им кажеш, това беше важно. В идеалния случай има време и за повтаряне в края на лекцията. Но тук супер накратко припомням и това е моето въведение за следващата лекция. Това са 5 диджитал маркетинг метрики за успех. Всяко едно от тези неща има страшно отношение към бизнес модел, към таргет потребители. Това ги повтаряме. Ръст на приходите, удовлетворение на клиентите, възвръщаемост на инвестицията, задържане на клиентите и придобиване на нови клиенти или разширяване на аудиторията. Което и от тези 5, ако в резултат на този курс направите нещо смислено за вашата компания, ще бъде вау. Поетапно ще ви покажа как се случва това. Добре, и най-големите предизвикателства, както казахме, да развиеш реално бизнеса. Не просто направиш лендинг страница. Всъщност, днес стартирахме проекта с един наш клиент, Унипек, може би сте чували, супер готин хляб правят, имат 3 пъти на ден го карат, имат пекарни, имат пекарна, имат франчайз на малки магазинчета. Дойде при нас Биляна и каза, искам сайт. Ама чакай сега, какъв сайт? Кой ще идва на този сайт? Сайтът, той трябва да ни представя бизнеса. Добре, кои са таргет потребителите? Те откъде ще идват? Какви са ви целите за конвертиране? Мога да ви кажа, че за 15 минути срещата беше съвсем различна. Тоест не